Причината за наводнението в Плевен е отводнителната система. Тя е стара и компрометирана и не може да поема огромното количество вода, която се стича от по-високите части на града към центъра. Проблема дойде от там, че над 40 литра на квадратен метър е паднал за изключително интензивен период. За по-малко от 30 минути и просто няма как да смогне каквато и да е канализация или инфраструктура на град Плевен. А кметът на общината доктор Валентин Христов още преди месец е разпоредил да бъдат проверени и почистени всички шахти в града. Според него изпълнението на проект за воден цикъл на Плевен с подмяна на канализационната система ще реши този основен проблем за града. От водната стихия са пострадали много административни и обществени сгради. Един от спортните клубове също пострада. Как да не сме се изплашили? Изплашихме се и спряхме тока, защото потече от покрива вода. От самото навяване през прозорците и потече. Тука. Децата се оплашиха, грамотевици, светкавици, всичко пищи и бяга. И настана суматоха. Не, вечер има тренировки до 9 часа. Облекоха ги в чували за буклук, защото децата бяха дошли голи. И ги отведоха, обаче от тука не може да се мине по никакъв начин. Насякъде вода и това е. Чакаха. Пълно е с родители тук вечер. Водат децата си на тренировки и чакат да се изтегли водата и тогава да си се приберат. Страшно ли беше? Много! Много. Наводнена е и кухнята на домашния социален патронаж, който изхранва около 400 души в града. Вчера социалните работници са доставили хляб по домовете на около 300 възрастни хора, тъй като патронажът няма да работи в следващите седмици.